Матчът на стадиона в квартал Кольо Ганчев бе изпълнен с голям заряд. Гостуващият тим бе подкрепен от агитка от над 50 човека. След нулево първо полувреме гостите пропуснаха да открият, след като удар на Яшар от пряк свободен удар срещна гредата. В края на матча Джунейд Али получи директен червен картон за груб фаул срещу Милен Желев. Две минути по-късно Реджеп Халил също бе изгонен за нарушение срещу Петко Ганев. В продължението на матча гостите откриха, след като Емил Иванов се възползва от грешка на вратаря Данчев и реализира на празна врата. В ответната атака Георги Стефанов бе изведен сам срещу Радев и хладнокръвно изравни. Получи се доста изнервен матч, с оглед на това, че двата отбора желаяха много победата. Бора на ФК бере така жизненно важни точки. Ние също си играем за престиж, за премии. Също така ние не сме се спасили и ние си играем за точките. Имахте претенции към гола на Берея? Ами така може би от нашата позиция така се видя, че имаше фаул преди това. Минало е, така е решил съдята. Може би претенции може да имаме първото по време тук за един фаул в наказателното поле, една засада. Но като цяло мисля, че с това се изчерпват нашите претенции. За жалост и двата отбора губим по този начин, но това е футбола. Играхме и двата отбора. Борихме се. Мисля, че доминирахме при цялата среща. Две гради ударихме. Имахме още куп положение. Мисля, че Ботев гол нямаха даже точно на вратата, но в нашата врата. Но за съжаление продължаваме да допускаме нелепи голове и да се надяваме и вярвам наистина, че това вече ще ни е последен такъв нелеп гол, който получаваме. След кръга Верея остана в зоната на изпадащите на 13-то място с актив от 18 точки. Ботев гол бил 9 с 26.